Добро утро! Епизод номер 240 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е граници вместо стени. Естествено, границите, това са метафората за нещата, които решавате в работата ви да бъдат допустими или недопустими, т.е. да очертаете някакви граници на поведение с вашите хора, с вашия менеджер, с клиентите, с доставчиците въобще, с всички хора, с които имате някакви работни взаимоотношения. Тогава, когато тези граници обаче станат прекалено плътни, в един момент се превръщат в стени. И това, което се случва, е, че тези стени естествено имат за идея да ви предпазят от някакво външно влияние или от прекъсване, или от каквото и да е. Но ако са прекалено високи тези стени, в един момент може да се окажете, че сте се озовали в собствен затвор. Тоест, стените ви предпазват, но в същото време могат и да ви ограничават от това да се свързвате с хората от външния свят по начин, който е може би малко по-динамичен, малко по-естествен, малко по-човешки от този, който в момента, в който видите, че около вас просто сте си самоизградили едни високи стени. Всъщност тези високи стени са символ и на често срещаните в по-големите организации силози. Тоест има силос на маркетинга, на селса, на финансите, на така нататък, на снабдяването и така нататък и така нататък. Това са съвсем естествени силози, които хората има някакви граници, но са изградили едни дебели стени между отделите и дори направо и си воюват в някакви определени моменти. И каква е целта на днешния подкаст? Подкаста, както ви подсказва самото заглавие за днес, е по-скоро призив за това да не строите стени, а по-скоро да имате граници. Да имате граници, които да са видими и отчетливи, но като всяка една граница, тя има определен пропускателен режим. Тоест има движение и в двете посоки, докато при една стена няма никакво движение. Тя е просто тотален стопер за комуникация и придвижване в двете посоки. Естествено, тя може да бъде много добра защита, но както стартирах и в началото на епизода, може така и да ви навреди. Сега, в организационно отношение, тези стени, тези силози, те много четливо се виждат тогава, когато хората в един момент в организацията забравят защо въобще хората, каква им е работата в тази организация. В един момент забравят за клиентите си, забравят за самите си хора. Тук визира менеджерите, които оглавяват тези различни силози. В един момент основната им задача е да се борят с някой друг менеджер в организацията. Тоест да се водят битки, вътрешни битки, и което нали, не искам да оценявам или да осъждам това поведение, защото изначално зад така желанието да се воюва вероятно има някакви добри намерения, т.е. да се защитят хората, които са от отдела, да им се осигури по нормална среда за работа, да имат възможност за развитие и така нататък. Но тогава, когато хората си говорят през стени, се получава едно ехо. Получава се, може би, ефекта на разваления телефон. И окей, нормално е и няма начин една организация да съществува без да има отчетливи различни функционални области. Това е ясно. Но когато тези функционални области вместо с граници, които са така по-декоративни граници, които могат да бъдат прескачани буквално от всеки, вместо тях имат и големи стени, които не само, че трудно се прескачат, ами дори няма вече и видимост. Буквално не се виждат хората. Буквално не се виждат. Виждате само на едни общи срещи, където е да се докаже кой е прив, кой е крив, кой е прав, кой е виновен за нещо си и това всъщност така поставя хората наистина буквално на върха на едни кули, т.е. тези стени в един момент се превръщат в едни отбранителни или нападателни кули. Сега, моят призив е наистина на първо място да забележите вие в момента къде сте. Дали имате здравословни граници между вашия отдел и отделите, другите отдели в компанията.
А всъщност това абсолютно, ако е по-малка компания, тотално си важи за границите, които имате с вашите клиенти, с вашите доставчици. Тук няма да навлизам в конкретни примери за това или да оценявам какви граници са добри или лоши, но тук става въпрос за граници, за това какво е допустимо, какво приемате за допустимо, защото всъщност това, което приемате за допустимо, това, което толерирате, ще получавате повече от него. Тоест, ако се оплаквате от това, че примерно вашия менеджер ви звъни в след работно време, единственият човек, на който трябва да се оплаквате, сте си самия вие, защото ако той ви звъни, той може да се звъни колкото си иска. Въпросът е дали вие дигате. Нали? И ако вие дигате след работно време, а имате принцип и е важно за вас в момента да имате време с семейството си или с каквото и да е друго, с което се занимавате след работа, проблема не е, че шефа ви звъни, проблема е, че вие дигате. И това да е ясно. Няма място за обвинения към външния свят. Единственото място, към което може да насочите обвиненията си, е човека в огледалото. Каня ви да видите дали в момента имате стени или по-скоро граници. Тъй като границите са, могат да бъдат изключително здравословни, защото но лично за мен здравословни са тези граници, които имат такъв пропускателен режим, какъвто имат всяка една човешка клетка, може би и всяка животинска клетка. Мембраната на всяка една клетка има едно качество, което се нарича избирателна пропускливост. Хората, които са били отличници в 6 и 7 клас по биология, си го спомнят това нещо, колкото и далече да е било. Мембраната на клетката има избирателна пропускливост. Представете си, че вие имате граница, т.е. очертавате границите, които ви помагат всъщност да водите дебати, да защитите интересите не само на хората, които работят във вашия екип, но и въобще на цялата организация, но и особено тогава, когато им трябва да защитите или да очертаете границите с вашите доставчици, с вашите клиенти, с банките и така нататък. И когато тези граници имат избирателна пропускливост, какво означава? Че те пропускат само определени послания или определени хора, които отговарят на определени критерии. В някои случаи това могат да бъдат критерии за спешност или критерии за голям импакт и така нататък и така нататък, но това е нещото. Първото, да видите в момента дали не сте построили прекалено големи стени в работата си или с вашите клиенти или с вашите доставчици. Горе-долу такива стени според мен съществува на няколко пъти в случаите, когато работиме с големи отдели пласменти, където ни изпращат, нали, request for proposal от 15-20 страници, request for, а преди това request for information, request for proposal, т.е. и в същото време хората, които искат от нас да им предоставим някаква информация, изрично заявява, че няма те да ни върнат обратна информация по телефона, не всичко трябва да е писмено. И това всъщност има своите основания и си има някаква логика, нали? Аз не съм против тези процедури, но просто искам да ви илюстрирам един пример, където отдел снабдяване буквално със своите доставчици изгражда някакви стени, които естествено го помагат, нали, за да не се злоупотребява тогава, когато се правят покупки от предприятието, обаче в същото време и ограничава, т.е. те искат много информация без да дават достъп за никакво уточнение. И в един 15-20 страничен документ може да си представите дали на един доставчик няма да има някакви въпроси. Това беше фокуса на внимание за тази сутрин. Да обърнете фокуса си към това дали имате стени в момента. И ако имате стени, не е задължително, нали, веднага да ги срините, и силозите да се разпаднат. Те вероятно съществуват там поради някаква причина, но по-скоро да видите дали тези стени могат да бъдат, да придобият определено качество, да им сложи прозорче, някъде врата, просто да направите нещо с тях, а в един момент може би и да паднат. Това беше за тази сутрин. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.